Ние поискахме възможност да ни предоставят място, където да осъществяваме подготовка зимна. Оказа се, че те имат много хубава спортна база в Брашов, която има абсолютно всички технически средства, всички уреди, които са необходими за една зимна подготовка. Те казаха, че в рамките на следващата седмица ще ни изпратят условията, при които това нещо може да се случи. Ще ни предложат няколко тенис клуба, с които да направим партньорство и да осъществим някаква съвместна дейност. Аз съм изключително голям оптимист по отношение на това, че нещата, които те първа предстоят да се случат, са доста добри.